И какво става, хора? Аз съм Боб 961, а именно Боби Лулчев. Искам да спомена, че в това сега в момента качвам едно видео и това сигурно е на живо в момента. Това искам да кажа, че и в другите клипове ще снимам на Minecraft Pocket Edition и с мен ще е един човек, Vivaca BG, така се казва. Така реших да се казва, Vivaca BG. Искам да кажа, че ще играем Minecraft Pocket Edition и това ще е специален клип, защото този път ще снимам с човек. И като минали клип, дет в момента качваме, в момента това е лайв. И да... О, тук виждам един Путкин. Путкин, какво става, бе, пич? Какво става, Путкин? Какво става, пич? Пиченцето умря. Той дори не е пичка, защото умира. Той е един гаден снимач. И Fix Gamer, искам да кажа Fix Gamer. Не ти хейтвам клиповете, човек, аз дори съм се абонирал за тебе. Не ме наричай хейтър мазен. Аз дори не знаех, когато те хейтвах, че си ти. Не разбираш ли, човек? Само ми не харесваш клиповете и аз затова те хейтвах. Ма все едно, това си е старо. Казвам ти, аре с добри ми, това е. И си ме наричай хейтър мазен. Ако гледаш това клипче. И искам да кажа, че сега качам един клип и защото съм довършил къщата, без да снимам. Бях с едни и двама пички. И довърших къщата. Другия клип ще видите, който не е лайв. Как се е получило. Да. И сега искам да кажа... О, и това е другото ново нещо. Ей това.